Представители на 19 държави от Европа и Америка се събраха в Ямбол, за да дадат началото на годишната среща на Федерацията на европейските карнавални градове. За участие във форума пристигнаха делегации от Холандия, Белгия, Малта, Италия, Франция, Швеция, Словения, САЩ, Германия, Хърватска и други. За Ямбол е чест и отговорност да бъде домакин на 33-я конгрес на Федерацията на европейските карнавални градове. Провеждането на Висшия годишен форум е признание за града като европейски фестивален център и за опита ни в организирането на мащабни културни събития. С тези думи кметът на Ямбол Георги Славов приветства участниците в 33-то издание на конгреса. За Ямбол това е изключителна чест и признание. За България също е чест и признание. От само 3 години Ямбол е член на Федерацията на европейските карнавални градове и може би сме единствените или първите по-скоро, които след толкова кратко членство в Федерацията сме и домакин на поредната годишна среща. Имаме възможността да представим на всички наши гости от всичките 19 страни, членове на Федерацията, да представяме онова, което е значимо, онова, което е престижно, онова, което е респект и гордост за Ямбол. Пред медиите президентът на Федерацията Хенри Ван дер Крон изтъкна значимостта на подобни форуми за споделянето на добър опит при организирането и финансирането на фестивали. Щастлив съм много да бъда тук отново. Преди 2 години бях тук за пръв път. And I was impressed about your carnival parade. И бях впечатлен от вашия фестивален парад. About the beautiful girls and women. Хубавите момичета и жени. About the spirit of your city. От духа на вашия град. And you are really good opportunists. И вие наистина сте много добри опортунисти. Ямбол стана член на Федерацията през 2010 година с Международния маскараден фестивал Кукерландия. Година след приемането на града за пълноправен член, Ямбол бе одобрен от Международния борд на Федерацията на европейските карнавални градове за град домакин на 33-я конгрес. Това бе признание както за атрактивността и мащаба на Кукерландия, така и за способността на местната власт да организира форуми на световно ниво. Федерацията е регистрирана през 1987 година в Люксембург, като целта ѝ е да свърже карнавални градове от цяла Европа и страни извън Стария континент, да даде възможност за опазване културата и традициите на всеки от членовете. В 8-дневната програма на форума бяха включени редица делови събития, тематични вечери и атрактивни дестинации, които представят Ямбол и България като привлекателно място за културен туризъм. Домакинството на Ямбол се ползва и с подкрепата на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. С посещението на делегатите на конвенцията започна с литургия в православния храм Свети Николай Чудотворец. По-късно през деня участниците в конгреса се включиха в парад на знамената, който започна от Безистена и приключи пред сградата на община Ямбол, където се състоя официалната церемония по откриването на 33-я конгрес на Федерацията на европейските карнавални градове. Позволете ми да приветствам с добре дошли от името на Ямбол всички наши гости, които участват в 33-то издание на Конвенцията на Федерацията на европейските градове. On behalf of Yambol Municipality, please let me welcome all the guests and participants of the 33rd Convention of the Federation of European Carnival Cities. Изключителна чест и отговорност беше за Ямбол, че борда на Федерацията на европейските карнавални градове ни даде възможността да бъдем домакини на 33-то издание на Конвенцията на Федерацията на европейските карнавални градове. My dear friends, Mr. Mayor, Скъпи приятели, скъпи господин кмет, the Council of Yambol, the Carnivalist of Yambol, the President of FEC Bulgaria, the Kmet of Pernik, and all the people here on the square. We are very, very happy that you are here and celebrate with us the opening. към всички официални лица и към присъстващите на този площад жители на Ямбол, много сме щастливи да бъдем тук при вас.